Искайте от уискито вярвах всичко е наред. И очите ми да видиш споделени и сълзи от цигарите знание от теб всичко е наред. Всичко е наред. Да. Моля те, не дей да искаш с теб да бъда честна. Тръгвай и не се връщай. По-добре така. Джони! Ще те Джони! заби да чуеш и Марко! да треса. От пияни тъжни устни на една жена. Ако чуеш да ти казвам, липсваш ми, искайте от уискито е вярвай всичко. Була, Джони! И очите ми да видиш Стоп, Макема!